Здравейте, момичета! След толкова много молби от вас, покажи ми онова, Стеф, покажи ми това. Най-сетне се вдъхнових и намерих най-вече време да ви кажа мои трикове и изпробвани неща от мен. Че да започваме. Трик номер 1 и правило номер 1 в това примерно да паните на шпагат е да сте устойчиви. Има една поговорка, трай бабо за хубост, това наистина е така и това, което искам да кажа е, че боли. Всички гимнастички знаят през какво са минали, аз лично не съм била и не съм тренирала гимнастика, но в това да станеш по-гъвкав наистина си иска една устойчивост, търпимост и да стискаш зъби. Честно казано, няма пряк път. Правило номер 2. Вземете си купчета и ластик. В следващите видеа ще покажа също и много лесни трикове с тях, които са ме докарали до това да съм по-гъвкава. Всъщност е много добра инвестиция, не би го казала инвестиция, защото реално това струва 20 лева 2 броя. И ластика е 6 лева от Джамбо. Така че тези неща наистина помагат и примерно ако го знаех това преди 5, 6, 7, 8 години, ще да ме спестят много време, така че го казвам от опит, вземете си ги. Трик номер 3. Когато свършите тренировка, независимо дали е било силова, кардио, пилатес, няма значение, тялото ви е доста загрято и винаги трябва да отделите 10 минути поне да разтегнете много добре сухожилията, тазобедрената става, всичко това, което искате да успеете да постигнете реално в вашата гъвкавост. Защо? Защото тялото ви тогава наистина е добре загряло и нещата се случват много по-бързо и много по-лесно, така че колкото и да бързам, колкото и да искам да свърша еди си колко серии от едно упражнение, аз предпочитам, честно казано, да си спестя едно упражнение, което трябва да направя в групата, която съм си заделила да правя, и това време да отиде за гъвкавостта. Чувам го на всеки, не пестете от това нещо, защото реално това ще ви докара до най-голям успех. Примерно, ако искате да паднете на шпагат или да направите мост или да направите някоя друга поза, така че го препоръчвам.